Здравейте отново с въпроси, които сте ни изпратили. Диньо Петков ни връща пак назад в годините към съперничеството между Михаел Шумахер и Мика Хакинен. Възможно ли отново да видим нещо подобно? В днешната Формула 1 има все по-ясно изразена доминация. За него е по-малко интересно да гледа състезанията. Връща се назад, гледайки какво е станало в миналото. Дали аз съм бил през 2000-та година на Монца, когато Михаел Шумахер изравни рекорда на Сена. Възможно ли е подобно нещо? Честно казано, нямам спомен дали бях през 2000-та година на Монца. Напълно е възможно да се е случило, но аз нямам наистина ярък спомен. Имам спомен от през конференцията на Михаел Шумахер на Монца, когато обяви, че се разделя с Формула 1, с Ферари. Но 2000-та година, както и да е, по-скоро важната тема е дали можем да видим подобно съперничество като това между Михаел и Мика Хакинен. Аз мисля, че напълно очаквано е да видим подобно съперничество. Значи през определени периоди от време във Формула 1 има етапи на доминация. За съжаление, в момента те стават все по-големи заради изключително технологичното развитие на спорта и тогава, когато един отбор вземе превъзходство, работейки по един и същи начин, за останалите много по-трудно да го настигнат. Дали, в миналото също е имало доминация. Дори дали, Шумахер също доминираше в един определен период в спорта. Но така, да, съперничеството между Михаел и Мика, то също дойде пак от така края на една много по-кратка ера, в която Макларен Мерцедес тогава доминираха с Мика Хакинен и постепенно, нали, изравняването на силите и взимането на превъзходство от страна на Ферари. Но според мен нещо подобно наблюдавахме и през 21-а година. Нали, постепенно след ерата на Мерцедес започна Red Bull все повече и повече да се доближава, започна да ги изпреварва и се стигна до този реално супер интересен конфликт, шампионат между Луис Хамилтън и Макс Верстапен. Сега, разликата между хората е на лице, разбира се, в отношенията им, ако щете, но пак ще има, според мен, съвсем в близко бъдеще, вероятно, подобни спорове. Идеята и целта на Liberty като цяло и на FIA в някаква степен е отново да изравни силите и да се стигне до такива шампионати, в които нищо да не е решено до последното състезание най-малко. Сега, дали това ще се случи и кога се случи, предстои да видим. По принцип, подобни ери настъпва тогава, когато дълго време правилата не са се променяли. Може би 25-та година, трудно е да си представим обаче, че това ще стане, защото всички ще насочат усилия към 26-та. Ние писахме това в списанието още в началото на сезона. И все си мисля обаче, че това ще стане. Нали, въпросът е дали повече от един отбор ще успее, примерно, да интерпретира добре правилата за 26-та година. Ако има много по-изравнени сили, първенството гарантирано ще бъде много интересно и може би с пилоти от нова епоха, нова генерация. Да речем, едни момчета като Шарл Люклер, да речем, с Ръсъл или с Ландо Норис, нали, без вече спечелилите титлите, биха били един много интересен трибой, двубой, шампионат. Да видим какво предстои. Трудно е да се каже. Идеята е, че просто трябва да се изравнят повече силите. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.